медицинска помощ във ВМА, както и на адаптиране за техните нужди стая в базата за рехабилитация на МОН в Павел Баня. От националната организация продължават да работят за създаване на социален център, който да... Да се стигнали след аварията на атракцион по колега сред семействата с малки деца. Жертвите, две жени и два мъжа, са още не са идентифицирани. Град предостави за срок от 35 години стадион Лудогорец Арена на футболен клуб Лудогорец. В срок от 10 години от футболния клуб ще инвестират над 20 милиона на стадиона. Валери Божинов отбеляза и двата гола за победата на 2-0 като гост на Жарково в осмина финалите от турнира за купата на Сърбия. С този успех Партизан се класира за четвъртфиналите. За четвъртфиналите, но на турнира за купата на Хърватия се класира и Динамо Загреб. Воденият от българския треньор Ивайло Петев тим на Динамо победи 4 души, 2 мен и 2 мъже. Сто отговорите на спешната помощ в Куншонт в Дайна Филът, несправност в съоръжението е довела до инцидента. I'm gonna show you when you're mine.